Здравейте хора, в днешното видео ще играем на Fortnite. Сега ще пусна камерата. Да, здрасти. Само за малко ще свършим от джойстика. Искам да ви напомня. За първ път играя Fortnite от телефон, човек. Това вече, като си инсталирах, буквално никога не съм играл Fortnite на телефон. Това не казвам, че ми е за първи път, ето такъв джойстик играя, но не казвам, че ми е за първи път, миналия ден, като си инсталирах, изкефи ма. Не кой знае колко гадно става. Графиките са и 30 FPS буквално. Чакайте, ще взема. Чакайте преди. Лошо. Да, да. Много ми е интересно кога ще върнат сезона с акулата. Нямам търпение, ако ще го връщат. То Коледа няма никакво сравнение с миналия Коледен. Сега то повече на макефи. Уния повече ма изкефи, човек. Миналите на макефиха хич. За малко ще влезем в Epic Games, да цъкна един бутон, ето. И сега почваме. Човек, аре, кой заредиш 5 века зареждаш? Там ето. Сега ще се опитам, човек. Ще увеличава почвата. Да, смешно. Айде, баба ми. Чакай, ще го направим батъл роял. Айде, аз... Първо и сега ще дойда. Чакай. Плиз. Здрасти. Само да ви кажа, за утре ще... Чакай да изправя телефон. За утре ще има... Не знам, може и да има. Или с повече хора, като брат ми и другите ми приятели. Или само с един мой приятел, сами ще играем. Или ще играем едно в едно Battle Royale. Да клипа може да продължи до няколко часа. Сега исках да ви кажа, че можем единствено само за сини оръжия. Това на мен не ми харесва, защото не мога да използвам това оръжие. Като в игра, като почна, в момента аз съм в игра. Да. Сега, да. Ще видим. Само с сини оръжия до малко бъгва, иначе ми е на 30 FPS, човек.
Мисля да качнем някъде тук в това малко градче, не там, не там. Абе, аз съм от телефон, не мога сега да гласа. Точно е тук. Не си оръжи, човек. Малко странно как ще намеря, защото човек. Как ще го намеря просто? Това е бахти невъзможно. Моля се, Господи, тук да има нещо синьо. Иначе само с хилтовете могат всички. Нето и оръжие. Не го гледай, махам го. Знам, че бях направил, просто... Да. За да ми го в честа, ако няма синьо оръжие, не мога да го правя. Моля се, Господи. Не мога... Имам само право с сини оръжия. Друг чест къде? Века ако се някой ме нападне, просто съм чист. Ейте. Айде! Това го махам. За хиловете може и тях, ама не. Имам едно пистолет, човек. Аре, бе, кога ще ми се оправят графиките? Малко по-напред чакат ме загрее и ще ми се оправят графиките. Спокойно, не са такива. По-добре са. Някъде там трябва да има. Този с глушител, който е сега тук човек. Има човек. Не, брат. Ама какъв е смисъла? Само с сини оръжия. Тук, това с сини оръжия е невъзможно. А това ще има ли спи? Добре, да игра можем само с открити пишка. Не ми е трудно, човек. Аз трябва да има до мен да ми кажа и оръжия да игра. Дали си взема поставката? Ай, ще ме взема. Да ми се бъде по-добре. Да играе по-добре, човек. Това трябва да го взема тук, да го сложа, че ако телефона ми се запали, защото съм си го пуснала, разбира се, на максимален график. Сложих си го на поставката. Да, става. Моля, че сега другата игра, ако направим Виктори, не знам, човек. Моля, поне да спочина 100 V-Bucks, 1000, защото аз искам да събирам и за танцове, и за такива работи, то само герои. В началото винаги ме пуска с такъв, ама се направи с друг. Човек, не разбирам какъв е смисъл. Само с сини оръжия. Те сините май се намерят по-трудно от легендарите. Ако Имахме нещо, камерата ми мича нагоре. Вижте, едната ръка и двете ръце ми мича нагоре. Не знам какво става, ама после ще го правя. Можете да игра с брат ми, ама той сега нещо не дига биозно. Сега ще го направя. Не там, там. Ей, за малко, човек. Ей, так е толкова става. Аз виждам точката, ето сега ще го направя. Не там, човек. Добре, моля се просто графиките не се направят. Ако не ги се направят. Добре. Нищо добре, става това оръжие. Не е зле. Хич. Бате. Дава ми помпа. Айде, помпи оръжия.
Айде! Имам всичко нужно за сега. Оле, още патрони за помпа? Не. Тая ще взема. Тая спамърска. Най-доброто качество, хора. Казвам, ако играете в помпа, тая помпа. Най-доброто качество. Аз мога да разбера кога има човек. Не мога да разбера. Какъв е смисъл? Да, бе. Сега човек как ми бъгва. Човек сто сега ми бъгна много ясно. Ако ми бъгваше, до сега съм го убил. Как ста тарата е? И... Чакай да не пуснем тук пред... Значи не съм направил нито един кил в нито една игра. Те лечета ме не интересуват. Махам ги. Почвам да си играя от поставка. Така си искам. Човек, сега тази игра искам да направя виктори. Обърни се. Да. Ако не направя виктори, не знам, човек. Сега аз бях на косъм да направя виктори. Ама защото някакъв сам знае с кола да убива. С колата ме уби. Опс. Ето. Който е забокал, браво на него, защото Ботев са бахте слабите, човек. Ботев няма по-слаби. Легна съм си игра, си... Ракия, бат. Спри, да ми бъгваш. Това го бях казал и самолих да ми се прави. Да ми върви. Ей, така ми върви. Като има някой, ей, така ми върви. По-добре трябваше да ми върви. Ей, така искам да ми върви. Човек. Като цепя, то значи не ми дава да съм. Значи, иска да ми се върти 360. Е, така искам. Не. Как се върти е толкова бързо. Да ми върви по-добре даже, човек. Диска ми върви на 6 FPS, бате. Да съм си го направил на 30. А след това ниво ще играем на Poppy Playtime. Аз пък на Poppy Playtime, човек. На Squid Game. Обърках се. Ще кацнем тук. Малко нагоре. Да, човек. Отблизко става, ама далеч не става. О! Това не е легендари. Човек. Виж колко шах са радвам. Сега ще имам помпа. Не сега тук. В чета ще има помпа. Не, ще има малко пистолет. Не познаваш ми помпа. Как това? Това не е помпа, само патрони на помпа. Има чест, тя ще го взема спокойно. Да. Тия гранати ми стават и не ми трябват. Чакай, сега ще го правя. Човек, чакай, и аз искам да патроните. Това да не е шадъра, човек. Бате, човек, по-зле си брат ми, бе.
И гледай, аз тук с всякакво изстрелва правих. Не знам, оправих, не знам. Хубаво, че имам спамер, че нямаше да ми помогне нищо. Знам, малко е досадно, човече, как патроните шумят сега. Нормално ли, каквото искате вие и това аз да го правя? Аз тя не мога ви чуя, защото съм в игра и това не го правя на лайв. Абе, някой да ми е казал, че го искам това? Не. Нищо в този час не искам. Просто те махам. Няма да те мисля. Махам на това. Ще трябва да се наоръжи и 2 хила. Ако не намеря помпа, човек. Това ще е най-тъпата игра. Оу! Въдица, човек. Това да съм казал, че не трябва. Ей, паднаха ми със слаби. Спако си. И ти ко ми даваш? Благодаря ти, че ми даваш война, благодаря ти, че не ми даваш нищо. Ама аз искам тук да не ми е с мерник. Винаги имам в инвентара едно с мерник, защото това не може. Любимото ми дръче през 90-те. През 90-те. Има някакъв, където съм мисля за добър. Първите 3 или 2 игри, не знам защо не. Аз съм Бъгс Бъни, човек. Аз за те подскачам. Айде, открих тъпата помпа след 2 века и половина. Чакай, не. Това ще го взема, ако сега не намеря някоя хубаво, ще го махна. Това мисля, че ми е... Взимам за коронката, не ме интересува нищо друго. Ако. Нека за коронка ли... Ако да знае какъв ще му забия. Ей, гумно, който е взел корона. Абе, не знам какво. Искам да му кажа нещо, ама да не го казвам в това. Не сега, давай газ, успокой се. Успокоително, че трябва на теб. Не, брат, никога няма да баниш, бащата ти уреден.
злато, неважно, което само на ботките и трябва на друго не знам. Не е мой. Не си мисли, че ще отида към зоната. Мисли си, че няма да отидем там. Мисли си, че отивам вътре в зоната. Това е колко добре ги прави. Това тук не се случва. Да. Благодаря, че не ми трябваше. Иска подарък, нещо ми даде. Трябва ми 300 и нещо. Дай ми оръжие, каквото и да е. Чакай сега. Ще набия. Човек не му да убива, Бах. Това ще го оставя там, защото... Гледай, човек. Моля да спреш да ми бъгваш. Не знам сега на къде да отида. Я да видим тук. Стресна, ма. Благодаря ти, че ме направи едно скриварище. Исках по принцип да тънем, ама... Добре, вече знам какво да правя, ако видя човек. По принцип исках да ставим приятели. Убил съм само двама, остава 30 човека. Сега нищо, виж, че мога да тичам, за какво ми е да вървя. Не знаеш, че в Fortnite вече могат да стана битон с ръке. Аз вътре, какво ли правя вътре това? Бентирки? Искам да убия газовикия. Човек! Гледай го нашия помпа имам. Да, но моята спамерска няма да се замена. Зелено спамерско помпа. Автоматик, ти знаеш ли го? Зелено спамерско помпа. Ето и вече, ако някой не го знае. Какво стреляше, като не стреля? Да.
Човек. Това не е било човек, бе. И аз стрелям като откачам. То не му ли ме види или просто аз като се движа, той тогава стреля? Вие се спобийте там, аз няма да знам, защото вижте на мен върви на 2 FPS. Не искам да си жертвам живота. Глей, човек, бъгва ми на колко искаш, човек. Взимай. Майко, колко е крив този. Абе, то... Мравка е спосил... Сега вече. Що ни да? Нищо, че ми бъгва и... Пак ги убивам. То в инвентара ми няма нито едно силово оръжие. Само може да не се привиди. Аз във всяка игра, като загрея, ти нямаш шанс да видиш едно сиво оръжие. Айде! Какво ще ми се падне лайна? Нали, това е. Трябва да си направя въртен 360 човек. Аз тук се върта 360 градуса. Аз се върта тук 360 градуса, аз близко трябва да стрелям, далече не съм добре. Аз мисля тук да приключа това видео и чао от мен. Айде, до другия път и до нови срещи.